Днес на Конгрес именно там се събират лидерите на най-голямата европейска партия ЕНП. Бъдещето на Европа. Европейските избори са в фокуса на събитието, именно и от Букурещ. Бойко Борисов и Мария Габриел ще следят събитията около ставката на Николай Денков в България. Включваме сега специалния ни пратеник Добромир Ников, който ще проследи срещата и политическите реакции. Добро, моля те само първо, понеже знам, че ще разговаряш с Румен Христов, лидера на СДС. Първи реакции от предложения документ, отговорът на Продължаваме промяната като коментар и нагласите за евентуалните преговори, които да завършат с продължаване на правителството. Здравей! Здравейте! Точно така, Румен Христов е при нас тук в Букурещ. Господин Христов, добро утро! Имаме първо въпрос от студиото. Какво мислите за случилото се през последните 12 часа в политическата обстановка в България? Депозираната оставка, предложението на ГЕРБ, предложението на Продължаваме промяната, ще се намери ли с няколко думи пътя към това да има в България правителство на ротация? Все пак сме в Румъния, където ротацията беше успешна и през следващите месеци. Аз ще бъда много лаконичен от гледна точка на джентълменското споразумение да изчакам и колегите до 8 да прегледат това, което беше предложено вчера на националното съвещание на политическа партия ГЕРБ, където бяхме поканени ние като по-малък коалиционен партньор. Мисля, че се предложи нещо разумно. Преди всичко ще коментирам продължителността на това споразумение, именно за следващите 3 години. На точка на една стабилност, която трябва да дадем на държавата, но нека да не навлизам в подробности, защото така обещахме. Спазете обещанието си в такъв случай. Ние сме в Букурещ, двудневен конгрес на Европейската народна партия. В момента нейният представител Урсула фон дер Лайен оглавява Европейската комисия. Голямата цел нейна, както и тя обяви, е да спечели втория мандат. За момента тя е единствената кандидатура. Големи са предизвикателствата обаче пред Обединена Европа, най-вече заради войната в Украина, неспиращата инфлация, която Европейската централна банка прави някакви неща, но не успява да овладее напълно. В какво време се налага този избор и има ли някой друг кандидат, който може да излезе в последния момент според вас? Трудни времена за целия свят, за Европейския съюз, включително и за България. Вие знаете, че това е най-важният пост в Европейския съюз и от него до голяма степен зависи и политиката, която се води. И от тази гледна точка ние бихме искали новият председател да има едно специално отношение към България и Румъния, които се стремят към Шенген. По суша и вие и аз минахме по моста, по Дунав мост едно и видяхме какви опашки от камиони чакат. Освен това, предстои приемане на България в еврозоната, което също голяма цел пред не коалицията, както казахте преди малко, но така или иначе пред мнозинството в парламента. Да, позволява устава да се издигна кандидати в последния момент, но не вярвам това да се случи. Или пък дори да има кандидат, безспорен лидер за шпицен кандидат, както обичаме да казваме, за сега се очертава госпожа Урсула фон дер Лайен. Между прочим, има една такава традиция в Европейския съюз. Този, който е изкарал един мандат, спечелил един мандат, да бъде подкрепен за втори мандат, за да има една преемственост. В Румъния са в положение като нашето, в Шенген, но не изцяло. Както и ви казахте, сушата на този етап остава тара инкогнита. В техните медии се появи информация, че може би до края на тази година ще получим някаква дата. Какво мислите, ще успее ли Урсула фон дер Лайен, ако бъде преизбрана и с подкрепата на българските членове на ЕНП, да помогне за това да сме пълноправни членове и по трите? И вода, суша, въздух. Тя е категорична в позицията си за това, че България и Румъния трябва да станат пълноправни членове на Шенген. Ние ще използваме тези 2 дни тук, за да проведем разговори с представители на различните държави, защото ЕНП има във всяка една европейска държава. Тя е най-голямата партия в Европа и, между прочим, една скоба да отворя. Последните социологически изследвания показват, че вероятно, ние ще бъдем отново, това не е вероятно, то е сигурно, ЕНП ще бъде първа политическа сила, но заедно с партията на европейските социалисти и с Обнови Европа, което основно се лидира от френския президент Макрон, ще имаме мнозинство. Това означава отпадането на зелените от тая коалиция, което е добре най-малко за българските земеделци. А иначе, аз смятам да бъдем от една страна настоятелни, от друга много, много стриктни да покажем, че бихме могли да изпълним критериите
за ред и дисциплина по отношение на въздушните граници, на морските граници, да вдъхнем доверие на за сега единствената държава, която опонира срещу влизането на България, Австрия. Казахте френския президент Емануел Макрон. През последните дни той разбуни духовете с това изказване, че трябва да се помогне на Украина по всякакъв начин, включително с войски. Членове на НАТО реагираха, че не е момента, че не трябва да се случва. Държавни лидери също го направиха. Очаквате ли това да бъде предмет на дискусия днес, когато все пак едни от най-големите политически лидери ще са заедно на едно място? Аз по-скоро очаквам да не се коментира тази деликатна тема. Вие видяхте, че водещите лидери в Европа категорично се противопоставиха. България също заявихме, че войски, войници от България няма да бъдат изпращани в Украина. Понякога е по-добре да има едно дипломатическо мълчание, отколкото да се говори по такива теми, които разбунват духовите и не са много полезни за дипломацията. Благодаря ви за това участие. Това е Румен Христов, председател на СДС. Благодарим ти, Добро, за това включване. Специалният ни пратеник в Букурещ, Добромир Николов, с последна информация преди днешния конгрес на Европейската народна партия и, разбира се, с първа реакция на лидера на СДС Румен Христов по отношение на предложението на ГЕРБ СДС, отправено за коалиционно споразумение с Продължаваме промяната, Демократична България и нагласите за старта на тези предстоящи преговори между двете страни. А реклама сега, уважаеми зрители. Продължаваме да следим водещата политическа тема. Останете с нас до 12.